Иван Йорданов от Сандрово. Иван Йорданов от Сандрово, телефона е негов. Нали не, Димчо? Тръгнаха, Чеки излезе с неговия си трафик. С червения тресен Чеки. На второ място е Аймар на Добрин Ганчев, Марина Златева. По дресовете много горе ги разпознаваме. Тук темпото е широко. Гледайте внимателно да има колегиалност между жокеите. За сега бяганията протечеха нормално. Още една пълна цяла обиколка ще завъртят състезателните ни коне. И дефада да режека ясно. И тяла ръбза суи на векс. Чеки за сега с неговия трафик. Торандот с Нощад. По средата е Нимара, от външната страна е Аймар с Добрин Ганчев. Видим каква центровка сте направили на Торандот. Все още няма изявени фаворити. Аймар, Нимара, Торандот, Берзона, Атрактив Липс, Трафик. Фликъпле. Аймар, Нимара. Долгопол, Кусла, Шумен. Hadi Aziz, geri altın Aziz. Son düzlüklerle Türkler. Bak dedik ya, Trafik, Нимара, Аймар, Торандот, Берзона. За сега Аймар поведе, Аймар. Аймар на Марина Златева с Добрин Ганчев. Гледайте внимателно. Първите четири. Нимара gelir. Haydi bravo. Нимара или Аймар. Много силен на Флика.